Традиционният концерт на даровите кюстендилски деца се състоя в синята зала на читалище Братство. И тази година събитието едва побра всички желаещи да присъстват. Винаги много съм се радвал, когато има класически концерт, има толкова много хора и толкова много гости. Това означава, че истинската музика, класическата музика няма да умре, а напротив, тя има своите последователи. И радостно е, че ние възпитаваме нашите деца в дух на знания, на умения, на качество. И това го постигаме най-вече в лицето на нашите преподаватели, които са, би казал, не национална величина, а международна величина. Музикалната програма на концерта беше открита с изпълнение на Максим, който все още не е ученик, но вече е със сериозна заявка в бъдеще да е един от световно известните цигулари. Талантливи деца с преподаватели Красимира Матуска, Роза Мирчева, Евгений Арсов, Калин Крумов, Любомир Борисов и Костадин Нейков демонстрираха усет, хъс и завидни умения по свирене на пиано, цигулка, китара, акордеон и кларинет. Очаквайте излъчването на целият концерт, шедьоври на класическата музика по време на празничните коледно-новогодишни дни само по телевизия Запад.